Малко би всички тънаха към тебе, не знам Тичай към нас. Еми... Тичай към нас. Тичай към Върляй нас. са там. Аз съм добре вече. Резиснах. И ние резистваме. Ние сме на минута и 40 секунди. Ние ще се бить някъде, ако стане. Да, бе! Да, ама аз умирам. Нямам преди. Едно. Айде, той са. Чо, аз съм тук, бе, как ще умираш, бе? Де, бе, убих двама, бе, ей. Айде още има. Оп! Ние сме на 50 секунди. Ку! О, ще умре. А, то ще избега ли, бе, бат? Няма да избега. Няма. Как ще избегам? Ще бега друг път. Никой няма О, да... 7-3, Бов Бадон ли бе, бате? Абе! Аз мога да ходя да сташвам. Със същите, пет бе. милиона. И аз отивам да сташвам пичове, сега ще дойда след малко. Същите ли си тия, бе? Вие го брат, явно. Няма какво да лутвам, добре. Той тук е трашнал всички осмици, бе, бе. Къде е смляна, бе? 4,56 има в мене. Мене Ми вика, то 3, силно има 300. Ами, GG. Еми, връщането са да сташват.